Аз съм Мартен от Music Clinic Records. Искам да ви представя убийственият дебютен албум на Мирослав Иванов – Directions. Гитаристът, който познаваме много добре като основател на група Сафо и работил и записал за хора като Васил Найденов Графа, Тодор Колев, Стефан Вълдобрев и много други артисти. Албумът Direction ще бъде представен с национално турне, което започва от София Live Club, където ще е промоцията на 7 март. На 8 март Мирослав Иванов ще бъде във Варна клуб Ментол. 9 март – Русе клуб Макс. 10 март – Велико Търново клуб Мелан. Турнето приключва в Пловдив на 11 март в Петното. Първият албум на Мирослав Иванов ще може да закупите лично от него с автограф ден и на концертите. За повече информация – musiclinicrecords.com.